Здравейте на всички готини хора, които искат да готвят готини неща с мене. Аз съм Емо. Това е поредният епизод, в който ще ви правя интересни, здравословни, диетични и вкусни неща. Днеска съм избрал нещо супер сезонно и супер просто. Тарт с ябълки. Всеки може да си направи тарт с ябълки вкъщи, но идеята тук е да ви покажа по-интересните тънкости, които може да използвате, да си сиропирате хубаво тарта, да си направите допълнителни неща, които да изкарат още повече вкус във вашия десерт. Естествено, че ще бъде здравословно и диетично. Ще започнем първо с самата основа на тарта или така наречената бисквита, да кажем. Вътре имам около 300 грама пълнозърнесто брашно, към което ще сложа едно яйчице. Направо си взема едни ръкавици да ми е по-удобно. Много обичам вкъщи да готвя с ръкавици, защото всички като дойдат така на гости и слагам ръкавиците и си викат, мале, то ще ни прави нещо страшно. Сложихме едно яйчице, слагам малко сол, щипка. Тук имам малко кокосова мазнина или кокосово масло, което също ще сложа. Знаете, че всяка основа на такъв тип тартове и такива ястия, естествено има много мазнина, много масло. В случая ние ще сложим кокосова мазнина много малко. Не мога да ви кажа точно, но мисля, че около 60 грама някъде слагам. Ще използваме повече вода, за да може да намалим калориите в самото ястие. Да не използваме само кокос, за да станат супер много калории. Много готина рецепта, която може да приготвите с всеки един сезонен плод. Леко, само да не ви избяга тестото, много важно. Важна част от рецептата да остане всичко в купата. Избирайте си по-големи купи, не правете като мене. Това е готиното, че вие гледате как се прави, реално може да не правите моите грешки. След като уместите тестото, по принцип е хубаво да го оставите 30-40 минутки в хладилника, да застегне обратно. Това беше малко повече вода. Нищо, всичко е наред. И може да коригираме. Продължаваме месенето, както винаги знаете в моите рецепти има много фитнес. Ето нашата бисквита почва вече да се събира. Много по-ронлива е от нормалната, защото ползваме много по-малко масло. Както видяхте, изобщо не сложихме нито краве масло, нито голямо количество кокосово масло. И по този начин технологията на приготвяне е малко по-различна и малко по-трудна. Но естествено калориите също са много по-малко. Ще го оставя за съвсем кратко в фризера, като естествено ще го покрия добре. Ето, моята бисквита е готова. Сега, слагаме го като Томас Келър, много известен готвач, има много интересна методика на приготвяне на тартовете. Той я прави по стария бабин начин, който слага тестото в самата формичка и почва да го притиска към краищата. Не мисля, че това е най-подходящия съд за правене на този десерт, но това имам под ръка в случая и искам да ви покажа, че мога да се направи в абсолютно всичко. Започвам буквално да си като пластелин да си го правя. Сега ще му направим едно така наречено сляпо изпичане, blind baking се казва, за да може да изпечем основата и след това при изпичането с ябълките вече да стане готино хлъпкава част и да поеме целия сос, който ще се пусне от ябълките. Основната ми част на бисквитата е почти готова. Изравнявам я навсякъде, естествено. Следва да направя една дълга ивица. Може да използвате опаковъчно фолио, което да ви пази при разточване. Ето, виждате колко нежно трябва да го месите. Това е една съвсем лека ивица, без да натискам. Дори това, че ще я разрушите като я слагате, няма никакъв проблем. Идеята е просто да е еднакво нарязана, за да може след това да си направите рингчето. Виждате как оформям ръба на самото тартче. Хоп. Ето виждате как си го оформям по ръбовете съвсем спокойно, без да се притеснявам, без да се мъча да го точа на масата, без нищо. Правим си една бисквита, която след това ще напълним с ябълки. С ръба на виличката, това е, може да си направите просто някаква формичка на тестото. Вече със самата вилица правим няколко дупки, за да може да диша тестото. Това нещо ще влезе в фурната, за да се изпече като основа.
след което ще го запълним с ябълките. Имаме една хартия, едно фолио всъщност, което си използвам винаги при изпичане на десерти. Оставям го за основа и вече вътре може да сложите всичко. Много хора използват ориз или нещо друго. Аз имам една паста, която, както виждате, е печена няколко пъти вече. Защо го правим това? За да може тестото да не се надига при изпичане, а да се изпече само основата, като стане по-хрупка и готова реално за нашите останали продукти. Пускам си конвектомата. Даже аз ще го пусна на 170, вкъщи мога да го пуснете на 180. Мисля, че 6-7 минутки са му достатъчни. В момента, в който загрее, ще го сложим да се запече основата на нашия тарт. Трудната част мина. Сега идва забавната част. Взимаме ябълките първо. Готиното, което ще ви покажа в случая, е как да си направите сироп от обелките на ябълката, който да използвате съответно за след това за глазиране на самия тарт. Може да използвате всякакъв сорт. Аз обичам просто много сочни ябълки. По принцип, колкото по-сочни са, толкова повече захар има в тях, но все пак това е някаква фруктова захар, която се надяваме, че по някакъв начин е окей. Все пак е плод. Слагаме всички обелки вътре. Може да напишете в коментарите предложения за друг плод, който използвате вие. Нещо по-нестандартно, което правите като тарт. Ще ми бъде много интересно да видя реално някакви нови варианти, защото класическите тартове и пайове всички винаги са с ябълки, круши и така нататък. В случая просто взех това, защото аз обичам да готвя с неща, които сметна за сезонни, нещо, което видя в магазина и ми хареса като продукт, винаги го използвам след това в приготвянето. Това е нещо като съвет от мене, да взимате винаги сезонните неща, защото първо цената им ще е по-добра, второ със сигурност качеството ще им е по-добро. Обелих почти всички ябълки, разрязвам ги през средата, внимателно ще направя следното. Ето такъв разрез, който реално да махна вътрешността, която също ще използвам, защото в нея има страшно много сок. Режеме през средата, режеме внимателно едната страна, режеме другата, оставяме. Мисля, че е време да пусна тарта. Така, сложихме обелките от ябълките, заедно с сърцевината. Сложим малко кора от лимон, малко еритритол. Знаете, еритритол е плодов подсладител, който е напълно окей за консумиране, няма калории, не става канцерогенен. Щипка сол. Малко ще откъсна тук от тази мента. Това нещо доливаме водичка и го слагаме тук пред нас, за да си кръка. Това е нашия сироп, с който след това ще глазираме тарта. Режем ябълките. Как ще ги нарежа? Ще се опитам така да ги нарежа, че после да мога да ги преместя цели. Ето, както виждате, бутнали ги си остават заедно. Само ще им сложим малко лимонов сок. Почва да завира. Това го намалям съвсем леко да си къкне. Както забелязахте, има мед, но не съм го сложил още, защото не искам да го обработвам термично. Искам той да си почива и да си седи. И в момента, в който вече сваля сиропа от котлона, прецеда го и го оставя настрани, тогава ще добавя, когато вече е леко изтинал. Малко слагам лимон да не ми почерняват сега, докато ги нарежа. Сега нарязахме едната ябълка, продължаваме с другата. Започва да се усеща ментата веднага. Може да сложите и по-интересни подправки, може да ползвате мащерка, може да ползвате някакъв чай, друг интересен, индрише. Почва да мирише много хубаво и ментата мирише супер, и тарчето мирише уникално. Това е едно от готините неща на кухнята и на това да можеш да готвиш, да се наслаждаваш на това какво създаваш. И именно заради това се занимавам толкова много с здравословното хранене, защото аз, освен че обожавам да се храня и да се наслаждавам на вкуса, аз обожавам и да се наслаждавам на постиженията си в залата.
Тоест искам да не се лишавам от тези две неща и да мога да бъда хем задоволен от резултата, който получавам в залата, хем да бъда в никакъв случай да не си махам удоволствието от това да се храна вкусно с приятели, с родни, да се наслаждавам на живота както трябва да бъде. Вкуса е едно от основните инициатива, които реално ни вграждат всеки ден, както се казва, и ще бъде много жалко да се примиряваме с това да не се наслаждаваме на него и на това какво ядем. Така, аз нарязах своите ябълки. Надявам се да ми стигнат. Имаме си тук сок, както виждате, който е от лимона, от ябълките. В никакъв случай не го изхвърляме. Ще го използваме за нашето протеиново кремче, което ще влезе вътре. Мале, това уникално. 13 секунди, в перфектния момент отварям, както винаги. Моята основа е изпечена перфектно. Не е завършена до край, но вече е основа, т.е. няма да се разтича, няма да има. Много яко. Слагаме ябълките, леко ги притискам, за да се разместят навсякъде. Както забелязвате, не ги реда една по една. Може да ги наредите, ако искате в кръг, може да направите всичко. Аз нямам проблем с това, те да са в различни форми, харесва ми и всъщност това ми показва реално какъв плод съм избрал нашите ябълки. Не се притеснявайте, при изпичане те ще се смалят, това ще остане за мен. Но блъскайте ги яко. Сега ще ги оставя малко така да се запекат, съвсем малко, защото искам естествените им захари да започнат да вкусяват десерта. Тия май ще останат за мен. Поръсвам ги с малко еритritol. Ги връщаме обратно да се дозапекат. Най-вероятно се чудите защо го крия това нещо. Но не мисля, ще да ги извада по-рано, отколкото трябва. Сега, всъщност, по-интересната част от това нещо, което правим, видяхте, направихме тарче, сложихме ябълки вътре, те ще се запекат малко, това е. Но по-интересната част е кремчето, с което ще ги залеем. Слагаме две яйчица, виждам тук, че имаме едно спукано яйце, задължително ще използвам него. Едно яйце. По принцип едно яйце върши работа, но аз искам да има повече протеин, затова слагам две яйца. Слагаме еритritol. Слагаме протеин, суроватъчен протеин, ванилия ползвам в случая. Това е една дозичка. Еритritol беше около 30-40 грама. Към ванилията слагам малко оризово брашно, защото искам да го стегна, искам да стане по-скоро като къстърт, като крем, а не като разтечена част. Тоест слагам оризово брашно. Имам 40 грама, както виждате не слагам цялото количество. Получава се много интересна смес. Само по себе си това е супер вкусно. Да не говорим в комбинацията с вкусните ябълки печени, готиния кокосов тарт. Просто не знам. И накрая сиропирани отгоре. Просто. И добавяме оризовата сметана. Естествено, че ще забравя ванилията. Въпреки, че протеина ни е ванилов, нищо не пречи да сложим още малко ванилия и малко канела. Знаете, че канелата и ябълката са като братовчеди. Уникално. Просто уникално мирише. Нямам търпение вече да го изпичам и да го изяждам. Ето вече нашето. Трябва да стане доста рядко, да. Точно така. Рядко нещо. Пробваме нашия сироп. Много е важно да пробвате докато готвите. Ето сега забелязвам, че не е достатъчно сладко, но пък има след това да се добавя мед. Така че ще го оставя така, ще спра готвенето и ще го оставя само да се инфузира, т.е. ще го похлупа с нещо, за да може всичките вкусове да се обединят и да станат едно. Много добре, много готино. Сега чакаме да излезе тарчето, още 2-3 минутки, слагаме основата на протеиновия ни крем, запичаме го, глазираме го с уникалната ни
глазура, която е с остатъците от ябълките, мента, много вкусни други съставки и сме готови. Тарчето с ябълките леко се запече, те си пуснаха вкуса, в момента е да го изкараме, да го залеем с нашата протеинова смес или протеиновия ни крем и да го върнем да се запече за още 20-25 минутки. Ето, ябълките вече са почнали да се бият, да се чуват какво се случва. Заливаме го с нашата готина смес, като се опитаме да стигнем навсякъде. Накрая ще се окаже, че съм направил точно количество. Много интересна рецепта, която реално не може да бъде определена като стил. Нито е френска, нито е италианска, нито е българска. Някаква емовска рецепта. И го връщаме. Да се изпече хубаво. Още 20-25 минутки пак на 180 градуса. Добре, 20 минутки минаха. Мисля, че моят тарт е готов. Мирише просто... не знам как да го опиша. Ванилия, канела, ябълки. Ако имате нормална форма, може естествено да се спестите това мъчене, но аз ще трябва да го извадя е така. Мале, как мирише, човек. Така, сега. Хубаво е да изтине добре, преди да го режем. Уникално е, просто мирише феноменално. Вътре е останало сочно, мекичко. В същото време бисквитката е готина, хрупкава, мирише си на кокоса. И сега взимаме нашия уникален сироп, който сега ще прецедим. Ще добавя малко мед. Имайте предвид, че ние ще използваме само част от него, т.е. колкото и мед да добавите, реално няма да е прекалено много. Разбъркваме го, ставаме го да се разтвори леко. Хубаво е преди да режете тарта, хубаво да го изчакате да изстине. Супер! Усеща се и ментата, усещат се и корите на лимона. Сега, с този невероятен сироп, леко си ги мажем. Всички дупки, които са ви останали. По принцип, аз, понеже наистина искам да има много протеин и затова го залях догоре. Вие може да го залеете само на места, по този начин ябълките да останат отвънка и да може да го сиропирате по-добре. Но просто за мен в никакъв случай крема не трябва да остава. Затова сложих абсолютно цялото количество. Просто... топ, човек, много мирише. Ми трябва да изчакате, ама аз няма да чакам. Не мога. Просто мирише уникално. Слушайте ме, не го режете сега, изчакайте, но аз лично няма да чакам. Мале. Фох хрупкавата в такова. Мале, ябълките, протеина, ментата, всичко това с топка протеинов сладолед просто бива. А пък за протеиновия сладолед ще ви кажа в някой друг. Някое друго видео. То само ябълките са уникални. Камо ли всичко. Канелка може да си поръсите. Все пак да се знае какво има вътре. Но със сигурност с топка сладолед ще бъде уникална комбинация. И пак казвам, вие изчакайте, не го режете топло. Значи крема е станало като хем мек, хем е с толкова много вкусове в него. Достатъчно сладко е. Бисквитата е уникална. Това е от типа ястия, които ядете и ви текат лигите докато ги ядете. Просто уникално. Пробвайте рецептата, сигурен съм, че ще ви хареса. Не я ще врява като мене. Много ми харесва.
това, че сме запазили естествения вкус на ябълките и че реално успяхме да използваме всяка една част от продуктите правилно, напълно. От остатъците направихме сиропа, от обелките, от основата направихме това, което трябваше, запазихме им класическия вкус, вкарахме достатъчно протеин и добавен протеин и яйца. Използвахме оризова сметана, т.е. нямаме млечни продукти. Просто се получи много готино. Пробвайте рецептата и дайте вашето мнение или ваша идея за това какъв друг плод може да използваме и какво да направим. Защото идеята тук е да си помагаме един на друг, да се храним по-здравословно, по-диетично и да се наслаждаваме на храната като цяло. Така че аз си хапна поне още едно парченце, а вие пробвайте рецепта, абонирайте се за канала, разбира се, много ми помагате, много благодаря за което и споделете с приятели тази рецепта. Жорка, ела!